Здравейте, Майнкрафт, Тръсник, че едно и тук при мен е собственика на тази красавна къща, Файс. Както винаги, двамата скалази са тук. Биг бос. Биг босите. А така, както виждате, той винаги и в GTA, и тук отново е с къща. Тежка, грамадна, луксозна къща имаме ето тук. Това е нашето скамазно жилище. Нека го кръстим по някакъв начин. Аз имам идея между другото. Каза Ласкамас. Каза Ласкамас, да. Ето, къщата на скамаза. Това е то. И сега от тази прекрасна тераса ще се пренесем в мини-гейма Skyclash. Йоп, това е мини-гейма, който ще играем днес, Skyclash. Окей, дами и господа, вече сме в игра и ако цъкна ето тук на този лък, това е нашия клас селектор. И както виждаме има три класа. Един от тях е Guardian, имаме Swordsman и Archer. За тази игра си избрах Archer класа, но ето тук може да видим, че има още три, които са забранени към момента. Явно не сме ги отключили. И честно казано има някакви бонуси, които нямам идея как работят. Така че, ако вие знаете, може да оставите долу един коментар. Да научите двамата добри стари скамази как се действа с тези класове. Да, аз съм Guardian този път, искам да го тествам. Супер, окей. Значи имаме Guardian и Archer. Аз нямам меч между другото, трябва да си изкарам някакъв меч. Ети един. Твоя да не би да... Твоя клас да не би да дава... Ааа, фак! Фак! Моя клас дава яйца. Аменомеч. Най-доброто мятане. Да. Това ми е плошен, когато без зико също я метнах. Току що е малко, пълен скамазия. Вижте. Оп, тук има чест. Давай, да стигнем до тези честерионета. О, стрели, ма нямам лък сега, като съм Guardian. Аз намерих батуши. Ендер перла между другото. Батуш. Имаш лък, нали? Ето ти 6 стрели. Аз се бия с кирка. С кирчока. Тежко ще им влизам с кирчока. Лък. Аз нямам. Да, имам лък и 6 стрели. Аз разбрах, че имаш лък. Ето ти стрели, ето 30 стрели. Thank you. Намерих чест. Имаме много стрели за много пацане. Нека си хареса някоя жертва. О, ето ги там с камазите отсреща. Штоинг! Добре, ще обикалям малко чества и ще се върна при теб. Добре, един я го штоингнах. Идват към мен, Никич! Идвам. Те да ги накажем. Бой. Добре, това ще помагам там с разни работи. Окей, имам меч. Чакай, че съм на едно. Добре, мисля, ще го пръснах на това. Найс! Браво, изядах златната ебока. Супер, взехме му гадния диамантен меч. Ето ти малко работи. Тук май сме на малко опасно място, но ето ти работи. Надявам се да ти помогнат, ето ти стренд поушени и всякакви такива скамази. Ле. Аз мислех, че тая игра е наша. Внимавай, от някакъв стрелят. Да се качим нагоре да бекъп, че нямам много кръв аз. Имаш ли злат няма случайно? Да, имам. Ето сега ще ти дам. Добре, аз качвам отгоре да съм защитен от стрелите. Давай. Ето. Дадох ти такова. Супер. О, идеално. Топо ми се регена кръвта. Ма има регена. Добре, аз почвам да ги пуцам. Тежко. Пути ги. Аз нямам лъкиня, така че не мога ти помогна. Човек, един я го оцелих толкова пъти, просто наистина. Добро бе. О, честове са били рефилнати. Да, тук що. Зад нас има двама скамази, видимо. Да, видя ги. О, паднах на долния етаж, чакай. Идвам. Видя го. Той има стренд поушен, by the way. Да, за съжаление обаче аз не мога ти помогна, защото нали така нямам лък. Да. Опитвам се да се справя с тях. О, бой! Трябва да се направи някаква защитна стена ето тук. Против гадните им скамазни стрели. Аз предлагам това да го превърна в нашата крепост тук. Добре. Моля, аз съм целия в Project Tower Protection, за съжаление. Добре, аз правя нещо като форт. Ой! Ети XP. Добре, помислих, че някой не мята разни полушани работи. Unbreaking едно на меча, сериозно ли? Щастлив, че няма такива изпълнения. Unbreaking едно, сериозно. Да. Тежко изтролен. Ети ти efficiency твоя опата да си имаш. Добре, аз направих някаква basic защита ето тук. Благодаря ти за лопатката. Сигурен съм, че ще е изключително полезна. Дъп. Оп, стана тъмно. Спуки. Не знае какво правим между другото. Всъщност, чудо се, Project Tower Protection 1, Chest Plate, Iron или Chain Mail Protection 1.
Я само секунда, изчакай аз да се енчантна на бързо броните. Добре. Пази входа. Пази се на блекалнята. Да, тук е, влизам в кабинката и си там супербен. Да, да, да. Штоинг. Нека още една стрела, защото аз нямам лък. Най, сега почти целия съм протекшн. Аз ще ти дам лък между другото, заповядай лък. Дай ще го енчантна. Йей. Заповядай. И някакви стрели тогава, ако мога ми метъш. Power 1 и заповядай 20 стрели. Добре, че сме доста стабилно екипирани. Ето ти кафа с вода между другото. Това е нещо полезно. Брилантирионе. И какво друго ни трябва всъщност? Не мисля, че ни трябва нещо друго. Може директно да ги пуцаме. Ето, че трябва с кои само се рефилнат. Чествате. Оп, някакви ни пуцат. Къде сте? Не видях точно откъде, но... Ти си горе, нали? Да. Да. Аха, ето го там. Тук долу има ниска маз. Да, да го ускамазим. Опа, цели го тежко в главнята. И аз. Два пъти. Поеми тези стрели. Скамаз долен. Гледа какво строи. Защити. Охо, стрели. И флеймлък. Найс. Ма не ви трябва флеймлък. Добре, дай да пристъпим ето тук към средата. Към същинската среда. То всъщност това са два... А, не. Какво е това? Има същинска среда ето тук по средата. Искаш да се запътим натам. Добре. А, ти го подпуца. Това е последния. О! Как това ме бръсна. Не знам. Нещо ми гръмна. На малко е. Видях. Може да му влизаш директно. А, не на малко. What? Той има някакви починки. Инстантно се. Някакси беше на 6 ръца, аз му влезнах, защото не айде, мой. Айде! Виж, някакси гърми, виж ли? Да, what? Това е хакерион. Тежко хакерион, не мислиш ли? Тежко хакерион. Репортерионе ще има за това хакерионе. Репортерионе. Хакерионе тежко рионе. Ще има банерионе. Форда хакерионе. Окей, дами и господа, вече сме в следващата игра и... това е някакъв скамазен мап. С някакви работи от Stonebrick. И какви бяха тези призмарин блокчета. Аз този път ще действам хазартно и ще игра с рандъм клас, каквото ми се падна. И аз така, между другото, и аз съм с рандъм клас. Падна ми се... Мисля, че какво беше това? Swordsman. Да. Пак е по-добре от нищо. Не дам имам някакви пошионес. И дай да се направим, да си проправим пътя до средата, възможно най-скоро. Защото това е ключ към победата. Да се назобаме тежко с тежки айтами. Ти къде си? Да, супер, зад мен си. Аз обикирам тук като цяло 30 честове, видях горе-долу къде са. Добре, взех някакъв Power and All Luck и Sharpness Match. Това е decent. Аз имам Blaze, някакви пошенки. Аз ти малко пошени за енчант. Супер, Ender Pearl. И... Оп, виждаме ли скамази. Сега ще ги подпуцам. Штоинг! Добре, нацеля го малко аз. Дай да им влизаме направо. Няма какво да ги бавим. Само ме преценят тези на средата, защото те са малко енчантнати. Аз им дам по една стрела там. Да се осъзнаят. Какво е това? Не знам, обаче си взех стрелите. Опси дейзи. Къде спадаха тези скамази, бе? Оп, е тук има един. Аха! Ето го, горе, Никич! Пуцам го. Давай. На Никита. И слетя. Убихме ли го? Да. Найс. Добре. Отрепахме го. Тази година беше брутално убита. Супер, тук има някакъв чест. Ендермендър чест. Я. Ооо, Diamond Match. Diamond Match, найс. Никич за таз! Хелпериони! Добре, това го убих. Давай и това. Давай и това. На малко. На малко е. Аре, умри бе, скъм аз! Препърръв го със стрела. Препърръв го. Има си Guardian Blaze. Добре, трябва ли ти нещо? Ето ти бутушки. Бутушки и лък ти делвам. Оп, влизат ни. Къде са? Давай, тоя е лесен, този е изи. Аз ни пуснах почне, пуснах ни почне къде живеем. Супер, благодаря. Оп. Добре, аз успях да се оборудвам. Честовете се рафилнати, дай да ги оберем набързо. О, Stone Trap, има някакъв трап. Това изглежда да е интересно. Някой влезе през него. Звучи интересно, Stone Trap. Да. Какво ли прави? Като някой мине през него, го залавяш там. А, това е много яко. Добре, сложих си протекшен на тушките. Добре, аз съм до теб. Обикалям останалите честове.
Тук имам много скамазни айтеми. Има някакъв... Нямам такова. Има Happy Little Tree. Нямам стрели обаче. Виж. Ела да ти дам. Аз имам много. Давам ти половин стак, заповядай. Найс. Ето ти малко полшени. Ако искаш ги насплашвай. Неки, че зад нас! Влизат! Чакай. Много съм. Много съм. Метнах си регенка и бягам. Ма не, няма. Обилите. Добре, аз го прибих то. Остана само давай. Още един. Давай. Ще отмъстя за теб. Двама още има, а ти още един. Да. Аз ще гледам на къде какво става. Кажи ми само къде е този скамазен господин. Аз това ще ти кажа какъв хубав шарпнес сапленк имам тук. От другата страна мапа е. И знаеш какво пише? There's nothing wrong with having a tree as a friend. Чудесно. Това е моя верен другар. Грут. Скамазен сапленк. Guardians of the Galaxy, Грут. Дап. Да. Той беше там още на зелените островчета от другата страна. Значи... Ето там някъде, където соча. Ой, за малко да падна от мапа. Направо само, само направо. Само направо. Видях го. Направо и наляво. Вече на тия, на стомбрика. На Enchanting Table стои. Той е на Enchanting Table, сега ти е шанса. Направо само, влизи резко, по-облечен си от него. Къде е той? Направо. Да, видях го. Саш го виж. Ой. Айде! Отмъставам за моя приятел скамаз. Пойми си. Той се хвърли сериозно. Добре, ще му пусна една стрела, да си знае. Скамазите печелят. Скамаз на ниво. Една победа за двама скамази. Това е. Дами и господа, това ще бъде всичко от днешния епизод на SkyClash. Надявам се той да ви е харесал. Ако е така, знаете какво да направите. Препреснете лайк бутона. Знаете колко много ми не помага това. И също така не забравяйте да се абонирате за канала на Никича. Само ще си излезе едно балонче. Цъкате го, цъкате сабскрип. Всички тези полезни работи. И за вас ще се видим следващия път. Чао!